Скъпи приятели, на някои може да не им се вярва и със сигурност не им се иска, но ние пак сме тук. Пак сме тук, на това славно и легендарно място, край Рилската река, при Жабокрек. Ние пак сме тук и пак сме много. Както бяхме много преди месец на Бузлуджа, както бяха много преди седмица хората, които се събраха от цялата страна в София, за да подкрепят правителството на Пламен Орешарски. Ето това не могат да ни простят тези, които и уж от собствено име протестират на жълтите павета, и онези, които задкулисно им дърпат конците. Те не могат да ни простят, че сме много. Те не могат да простят, че въпреки огромните и скъпо струващи усилия да бъде дискредитирано правителството на Пламен Орешарски и българският парламент, те продължават да работят в интерес на хората. Няма как всички да ни харесват. Това е ясно. Няма политическа сила, която да няма опоненти. Но това, което се случва в България през последните месеци, минава границите на нормалната политическа логика. Това се превърна в един цирк. За съжаление на режисьорите и на организаторите на протестите, цирк, който става все по-бездарен, който става все по-безличен, все по-безинтересен, защото номерата му започват да се изтъркват. То не бяха балерини по софийските улици. То не беше бяло пияно под откритото софийско небе. То не бяха чадъри, шезлонги, басейни, плажуващи водолази в самия център на София. То не бяха свирки, вувузели, крясъци и изкривени от омраза лица. Но всичко това започва да се изчерпва. И слава Богу, че беше парламентарната ваканция, за да си починат протестиращите и за да могат организаторите на протестите да похарчат заработените по протестите пари по морето или в чужбина. Скъпи приятели и скъпи другари, това, което се случва през последните месеци в България, ни връща четвърт век назад, в онези най-трудни и най-разделителни първи години на промяната и на прехода. Кой си е мислил тогава, че вместо да върви напред и да се демократизира нашето общество, след повече от 20 години ще се появят кукловоди, които по толкова грозен начин ще употребяват гражданската енергия на хората за разделение, за омраза, за безредици и за хаос. Това трудно може да бъде възприето. Защото, кажете ми, кое е това правителство не само в България, но и по света, на което не са осигурени не 100, а 10 дни спокойствие, за да реализира своята програма? Кой е този парламент, под чиито прозорци още от първите дни са събрани клакьори, които да накъсват и да настройват хората срещу него? Ако днес слезе някой от луната тук в България, ще си помисли, че до вчера тук са цъфтели цветя и рози, че всички са живели в благоденствие и просперитет, че са дошли социалистите и са обърнали нещата с главата надолу. Но всички ние много добре знаем, че това не е така. И всички ние се питаме, къде бяха протестиращите и гражданските енергии през последните 4 години, когато правителството на Бойко Борисов замрази доходите на хората? Къде бяха протестиращите и гражданските енергии, когато правителството на Иван Костов въведе пенсионната реформа, ограби стотици хиляди български пенсионери, прати ги по контейнерите да умират в бедност? Къде бяха протестиращите и гражданските енергии, когато през последните 4 години мъжете на властта се развозваха
с правителствени самолети, заедно с фолк певици, когато треторазредни селски футболни отбори кръстосваха страната на длъж и на шир. Къде бяха всички тези хора? Дойде правителство, подкрепяно от социалистите, и изведнъж започна да работи и изведнъж стана страшно. Знаете ли защо стана страшно? Защото от това ги е страх нашите опоненти, че правителството ще работи, че хората ще почувстват резултатите от неговата работа. Много скоро ще го почувстват и пенсионерите, и майките с деца, и семействата с първокласници, и хората без работа, и бизнеса, който беше притискан, мачкан и рекетиран от правителството на ГЕРБ. Питам аз, как да ни оставят спокойно да работим нашите опоненти?